Здравейте след бая дълго време. Искам да покажа един плагин, който е за кики. Може от тук, може от тук. Този плагин е безплатен, между другото. Сега да видим при кики от начало как работи и после като главно ще видим и още други неща. Аз по принцип от начало правя така. Това го давам на 100% и това го давам на 10%. Тръгвам от ниски. Също може все едно да добавяте някакъв ефект. Идея. По принцип горе-долу към 40. Зависи сега, нали? От 30 до 50-60 може би се намира. Беше така. Сега го пускам. Така. Или да кажем, имате такъв някакъв луп. Пак може да го използвате. Кучето. Аз направо почвам така. Отдем ми хареса 44, но тук не много. 57 повече ми хареса сега. Беше така. Стана така. Пускам, пак сменям. Има още един трик, само че. И това е един друг вариант. Но според мен другото е доста добро. Това беше за сега. Довиждане до следващото видео.